изкажа своята благодарност към тези храбри момчета и момичета, които охраняват българската граница. Тъй като всичко на всичко ние имаме около 200 мигранти общо в страната, в центровете. Всички ние спиме спокойно и си мислиме, че това е даденост. То не е. И ние го дължиме на всичките тези граничари, които денонощно пазят границите. Специално искам да и съм възложил на шефа на гранична полиция да ми предложи за награди, знаци, лично оръжие за най-изявените. И ако искате, малко ще ви кажа от наблюденията, които имам от Елхово, Звездец, Малко Търново, това, което минахме и така разговарях с патрулите. Натиска е голям. Споразумението с Турция обаче работи много добре. Смесените комисии работят много добре. Даже колегата Мулов вчера е бил в Одрин. Директна връзка, личен контакт и всичко, което се предотвратява по споразумението с Турция, се изпълнява. Притеснителното е, че 15 каналджи имаме деца. А знаете, че законът към тях е снисходителен. И нощеска имаме две групи, но те съответно са задържани и, както ние казваме, предотвратени. Задържане на турските гранични власти. Заедно с българските гранични власти. Знаете много добре, че нашата ограда се намира доста навътре на територията на страната, на една самата граница с Турция. Тази буферна зона всъщност е българска територия преди оградата. Сега турската държава също започва една интегрирана система, което ще ни даде възможност след това, когато и те и ние засечеме преминаващ, да може, не че сега е незаконно, но да може по споразумение да бъдат връщани обратно. Доволен съм много от усилията, които се полагат, а те са огромни. Правят се всяка нощ за градителни мероприятия, задържат се хора. Това са имите преди 19-20 годишни младежи. Тичат, бягат, гонат се, много пъргави. Имаме случаи с 22-23 души, стъпват един, стъпките са им една в друга, за да могат патрулите да не могат да хванат бройката. Но така не че и с това се справят. Накрая ще му дам и на Молов да каже пък аз каквито ангажименти съм имал, какво сме изпълнили. Много добре работи българския вариант, който приложихме. Надявам се колегите в Европа да го споделят. Но да си представите като цяло над 2500 човека след разговори с нашите колеги. Те са много убедителни, много дипломатични, много познаващи международните норми. И имаме върнати по страни на произход над 2500 човека. Създали сме в система с европейските пари, плащаме билетите директно на самолета. Може си представите 2500 души. Каква маса са, дори в центровете. Това само за настоящата година? От близо до последната една година. Сега минаха и последните търгове за новите билети, за да може всичко да е така, както пише в книгата. И надявам се и тази година да минеме пак над 1000-1500 човека, което на практика прави България единствената неуязвима до този момент от мигранти. И се надявам, че това се не само се отчита в Европа, но и нашия начин на работа. Повтарям, работещото споразумение с Турция, изключително добрата гранична охрана. С генерал Боцев от сутринта проведох няколко разговора, тъй като действително колегите много са натоварени. А знаете нашите специални сили и те самите споделиха с мен, че работят прекрасно с тях и са много добри професионалисти, точно в такива терени, защото Странджа планина е много красива, но и
много трудна за опазване. Така че от понеделник още 50 души ще им придам от специалните сили. Още 40 сме командировали други граничари, защото на това, действително, както Светлио много мъдро сподели, август месец времето е топло, особено в тази част на България, и затова ще им придам още сили, за да, деца вика, да не се напределя на техните физически сили, а да могат да вършат, да ги оцениме и да им помогнем още. Кажи по моите ангажименти до сега, какво сме направили? На българо-турска граница... Полковник Моло. Или как сега се... Комисар. Комисара. Да. Гледам, три звезди си си. Да. Изградена интегрирана система за наблюдение. За вашите зрители, това е човека, който отговаря за цялата турска граница. Българо-турската граница за охраната, а той за малко. Изградена е интегрирана система за наблюдение от устието на река Резовска до коритото на Марица, което е условно българо-турска граница. Поетапно интегрираните системи за наблюдение еволюират, като се надграждат, финансират и отремонтират. Възпрепятстващо съоръжение оказа огромно значение за овладяването на миграционната криза на българо-турска граница. Българо-турската спогодба, изграждането на интегриране на тристранния център за контакт на капитан Андреево, обмена на информация на живо, партнираме се добре и с турските гранични власти и всичко това, включая и сградния фонд и инфраструктурата на гранична полиция, беше възстановена. И автомобилите, автомобили и технически средства на българо-турска граница поетапно се въвеждат, което ни дава висока степен на маневреност по границата за бързо отреагиране на възникнали инциденти по границата. Знаете, на скоро 70, колко ни сана? Ами, тук е в турска граница 112 нови коли, не сам на вара бяха получени и отделно за водачите на служебни кучета, а че още бяха, мисля, че към 180 автомобила нови. И ни предстои закупуването на още 70, които ще влязат... Ровъра? Да. Които ще влязат до няколко месеца, до 2-3 месеца. Смятам, 15 септември сме се разбрали, така че и още 70 ровъра по границата, като дойдат. Мисля, че и самочувствието, и условията на работа на момчетата, и начина, по който се чувстват чисто като авторитет сред гражданите. Осигурили сме за всички граничари, които живеят извън този район, вечер, сутрин, автобуси от местото, където живеят, до работното място, да се превозват, за да не си развалят и семейството. Това също не е маловажно. И ако ме пита вчера, ти как ще го фанат? Знам. Така че тук е министър Радев, главният прокурор Цазаров, аз квот можах. Още вчера се свързахме с турските колеги и затова ви казвам, че колкото и да не е модерно, отношенията ни с Турция, когато имаме такива прагматични отношения, дават мигновенен резултат. Разговаряхме с техния вътрешен министър и един час след това в Истанбул вашия съгражданин го задържах. Кога да го чакаме народна територия? И вече се действат тези международни запове за екстрадиция и така нататък. Така че юристите, дето се вика, на министерството и на по-точно на прокуратурата ще свършат работа. Но деца вика, трябва да ни прощавате за един ден. Не трябва толкова да сте взискателни. Може да избяга някой, но както казах, може малко да забавят, но вие ги фащате. Разбираме, че той е още там и съвсем скоро ще бъде екстрадиран. Арестуван. И сега действат международната заповед за екстрадиция. За какъв да е срока, в който той трябва да бъде върнат в нашата страна? И предполагам, както ние действаме експедитивно, така и турската страна действа експедитивно. Нямаме съмнение в нейната права система. Че ще бъдат спазени всички международни спогоди. Останалите обявени за издирване? Аз не съм бил на оперативка на главния секретар, за да ви кажа какво правят, просто до толкова, колкото бях поел ангажимент в
вчера, че до днес ще го хванат, са го свържили. А иначе работят и специализираната прокуратура, главният прокурор лично ги наблюдава и нямам съмнение, че ще ги привлечат като отговорни за това си деяние. Кмета вчера получи и за кмета да кажа, че близо милион получиха за новия квартал. Или за кой квартал беше, че му забрах името? Квартал е Шипка, няколко улици и почти по-голямата част от един голям квартал, който се населяват малко Търновци, ще бъде реновирана пътната инфраструктура с улици, тротуари, така че наистина това, което искаме... Градинки? Малко Търново да стане едно привлекателно градче, за да можем да посрещаме така с задигнато чело туристите, които имат все по-голям и засилен интерес към Странджа. Разкошен край това, така че за до година особено ще мислиме както за Родопите, за Дели Ормана, за и малко Търново го включим в тези проекти за по-добро финансиране, за да може да привлечат повече и туристи, и повече да стане атрактивен за младите хора за живот. Защото пък така красота като тук никъде няма. За Димитър Желязков, учител, казвал ли се пътива при задържането? Имате ли подробности? Такива подробности не знам, а и не ми е работа. Знам, че като ме помолиха колегите, на мига сме направили каквото е необходимо и на мига лично министъра на Турция на вътрешните работи се задейства заедно с техния главен прокурор да го задържат. И го задържаха в рамките на час, мисля. Малко данни за миграционния натиск за тези две групи снощи, които са направили опит. Нека колегите да ви разкажат. Че първата група беше локализирана в близост до границата. Това е група от 11 лица, която сме подали на колегите от турска страна. Те се задържали. И днеска страната беше установено пак в района ГПУ Малко Търно. Не искам обаче да ги бъркате нещата, защото това е ГПУ, което отговаря за линия повече от 100 км. Няма да изпадам, пак казвам, да ви казвам точно къде се е случило, но следващата група беше от 17 лица. Така че тя по същия начин е установена в близост до граница, където турските власти се задържали. А интересно е, че в една кола по 22-3 души са били. Просто и опасно за тях, но за това пък сме направили такава система сега. Бусове, автобуси, камиони. Спираме ги, но даже аз им казах, нека да пуснат от КПП-тата снимките. Да видите в какви мащаби и колко бързо се развива пътнико и стокооборота в България. Даже, кой ми покажеш снимка? Аз дадах една снимка. След това да видя. Разбрах. Това, което отчитаме на КПП, само капитан Андреево, колегата вчера, понеже го е смятал, може да ви го каже. От началото на годината, само през ГКПП капитан Андреево са преминали над 3 милиона автомобила, а на денонощие преминават над 1000 товарни автомобила, само на капитан Андреево. Това е изключително интензивен трафик, който изисква и голяма бдителност от наша страна за пропускателния режим на българо-турска граница. И затова сме си заложили като програма и мисля, че успеем стокооборота ни с Турция да мине 10 милиарда долара. И този път за година, да. И виждате, че Тракия вече, като се вика там, я пуснахме и тя отесня. Сутринта, като идвах, на 15 км от Бургас вече, все едно си карах по Цариградска. За 60-70 км, двете ленти, пълни кола след кола. Което пък от друга страна ме радва. Означава, че действително не само на книга, както някои казват, но доходите се дигат и то мисля, че в края на мандата ни ще бъдат поне с 50%. При този ръст на икономиката и това, което бюджета, благодарение на и на тези колеги, събира повече. Но, понеже сме тук на границата, единствената ми бомба е да предадете на българите, че имат рядко храбри и добре подготвени граничари. И тук ще ги награждаваме, ще ги обличаме, даже минах и през складове.
обувки, дрехи, всичко. Пълно, няма никакъв недостиг. Сиреч, пребуксувахме тази гадост, която беше преди година и половина. Да ходят с късани обуща, да ходят с това. Погледнете, всичко удобно, меко. Позволява им да работят както трябва. Така че, да се гордееме с тях. И така ви моля. Защото, нали, негативните новини са си важни. Това са истинските новини. Но пък все пак като българи ги похвалиме, че са... Защото много хора не си представят гората, не си представят какво е стотици километри пресечена местност. Може би сега, като гледаха по плажовете на Испания, как влизат и изведнъж побегват по 50-60 човека, може да си представят, ако не са тези тук хора, какво щеше да е в България. Така че едно благодаря да им кажа. И на вас благодаря, че сте разкарали. За събота и неделя около 8000 автомобила, основно говорим за леките автомобили само, са преминали през Калотина. Това са... Да. Това са гастарбайтери. Ще ви покажа една снимка. Просто да ви... е уникално да го видите. Това е най-голямото от... КПП в Европа. Нали все пак не обичаме да се мерим с Европа. Най-големите КПП са тук. Секунда само да... Ето така е изглеждало КП-то вечерта. Може да си представите. Тази снимка я показах на един колега, на друго КП, където няма такова натоварване. Той ми попита, господин директор, вие да не сте били на мексиканската граница. Да, действително. Така че вижте за какво става. И затова някои където говорят срещу тол системата. Всичко това ще е печатница за пари, за бюджета и съответно с това ще се правят пътищата. Печатница. Не само ще ги чупат, но благодарение на това ще се... Аз мога да се обзаложа, че 1,5 милиарда минимум ще събира тол системата на година повече. Мога да се обзаложа от сега.